господин Василев заставаха на плакатите и говориха с вас, но господин президент, а другите ви покровители от ДБ. С панаир в Преслав. Комисията е ред и на прогнозата за времето. Лайн за втори мандат начало на Еврокомисия. Тя важи за всички хранителните вериги. Иранския върховен ръководител през март в контрола и сега копнее за реванш в осмина финала. От своя страна бранителя Марк Емил Дюр изрази задоволство от гола си в първия мач за победата над Грузия, но отбеляза, че по-важното е класирането за следващия кръг, като Турция ще се стреми да победи Австрия на осмина финалите. Бившият министър-председател на Грузия Бидзина Иванашвили обеща да даде премия от 8,4 милиона паунда на националния отбор на страната, след като кръстоносците победиха Португалия и се класираха за осмина финалите на Евро 2024. Грузия победи Португалия с 2-0 в Гелзенкирхен. В сряда и в елиминациите ще се изправи срещу Испания.